групата на Стоян Стоянов с общ брой на участници 111 и с най-малкият участник на 6 месеца Николай Стоянов. Той ще спя. Thank you.
24-та година бъде за всички вас и вашите семейства добра и мирна, благодатна и щастлива. Нека има мир, разбирателство и топлина във всеки дом. Нова година е български народен празник, отбелязващ началото на новата календарна година. Познат цяла българска територия е Слобаканите. Според народните представи, здрави и богата реколта може да се осигури по магически път чрез докосване със свежа откъсната клонка през първия ден на годината. Слобакането започва като пропеят първи петли. Група момченца и момиченца тръгват да обикалят къщите, наричат ги слобакари. Сурва, сурва, весела година, зелени, класна нива, голям гроз в лозе, жълт маму на леса, червена ябълка градина, пълна къща с куприна, живо здраво до година, до година, до амина. Честита нова година! Нека новата 2024-та бъде здрава, мирна и щастлива. Колко звезди има на небето, толкова пари да има в портмонето. Здраве и берекет да има и на всички много късмет. За много години! Подължено днеска в Лодобек на Мегдано, аз се стъпах с един мой стар приятел от младените. Да се каза, че има син за женене. Да се заговорихме така на дълго и на широко. Покани го да дойде да види нашата щерка. Ако е рекал го, да се съберат. Що ти кажеш? Еми, слагай масата, а щерката нека умеси на фита и да чекаме гостите. Ето, имам един приятел, стар, има едно момиче за женени. Ако ти я реше, да се вземете. Съгласен съм. Да ходиме да я видиме, ако ни да реши, ще се вземеме. Добре ще ни послуга нашата скромна трапеза. Нашето момиче готви една питка. Заповядайте на масата да пробваме как се е справила с питката. Сега се стърля и няма да бъде
съм. Така като гледам на рупа. А тук видях, има една мечка с един мечкар. Да видим, ако дойде мечката и мечкара. Ако мечкара направи една песен и ми хареше песента, ще се вземеме. Thank you.
Piano, piano, piano.